Малкият бизнес излиза на свободния пазар на ток от 1 октомври. Трябва да смени доставчика си или да остане при досегашното си електроразпределително дружество, но в ролята му на търговец. До сега тази възможност също съществуваше, но не беше задължително да се излиза на свободно договорени цени. Промяната беше приета през юни тази година с поправки в закона за енергетиката и цели либерализация на електроенергийния пазар в страната. Така вече всички небитови потребители на ниско напрежение ще преминат от регулиран към свободен пазар на ток. Министерството на енергетиката публикува кратко видео, в което обясни, що е то свободен пазар на ток и какво предстои. Вижте. По изискване на Европейския съюз, малките предприятия в България излизат на свободния пазар на електроенергия от 1 октомври 2020 година. От сайта на независимия регулатор ще получите информация за търговците. Платформа от 31 декември ще ги сравнява. Конкуренцията между тях ще даде по-добра цена и условия за вашия бизнес. След 30 юни 2021 година процедурата по избор на доставчик с по-ниски цени става по-сложна и бавна. Няма да останете без електроенергия. Повече информация на сайта на Министерството на енергетиката. Бъдете активни! В студиото сега е Камен Колев, съветник на председателя на Българската стопанска камара. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Достатъчно ли е това, което видяхме, тези 30 секунди в ролята им на информационна кампания за бизнеса? Всички случаи не е достатъчно, но трябва да споменем, че информация за тази миграция от регулиран на свободен пазар за всички небитови потребители, свързани към мрежите ниско напрежение, има или може да се намери и на сайта на Стопанска камара, както и на всички електроразпределителни дружества. Става въпрос за около 300 000 малки и средни фирми, които предстоят, както казахте, административно да бъдат изведени от регулирания на свободния пазар. И тук вече стоят някои въпроси пред тези фирми. Как това ще повлияе върху цените? Какви са рисковете за тях, защото едно такова извеждане на свободния пазар дава допълнителни възможности, смисъл на конкуренция, на по-добри условия на договаряне, но от друга страна пък крие рисковете на непредсказуемост на свободния пазар. Регулираните цени вече се заменят с едни конюнктурни цени, които се менят, могат да се менят всеки ден с много, така че това не дава сигурност. И тук трябва, точно това е смисъла на тази кампания, да се образоват, да се информират малките и средни предприятия по какъв начин да договарят, с кого да договарят тези условия. Преди два дни само изтече крайния срок, в който вече трябваше да са се договорили с новите си доставчици на ток. Ако не го направят, оставят към настоящото електроразпределително дружество, но на други цени. Има ли риск компаниите да пристъпят към тази промяна, без да са разбрали до край рисковете и възможностите, плюсовете и минусите на това освобождаване на пазара? Вижте, очакванията и нашите очаквания са действително по-голяма част да останат към съществуващите електроразпределителни предприятия, но вече като носители на лицензията за търговия. Този срок не е фатален, той всъщност и изтече. До 10 септември трябва да се подадат тези молби за смяна на доставчика, така че от 1 октомври вече изтекал срока, тези, които желаят да сключат договор. Този срок не е фатален. По-фатален е другият срок, който изтича до година, след 9 месеца, тъй като има един преходен период от 9 месеца. От 1 юли 2021 година, ако малките и средни фирми не са сключили договор и не са излезли на свободния пазар, а са останали към ЕРП-тата като крайни снабдители, те ще преминат автоматично към тъй наречения доставчик от крайна инстанция. Това означава, че цените там ще бъдат доста по-високи. Колко по-високи, ако направим един преглед до момента, последните 5-6 месеца, се вижда, че тези цени са поне 50-60% над тези, които са на свободния пазар. Така че това е големият риск до 1 юли 2021 година. Трябва да сключат договор и да излезат с тези договори на свободния пазар, иначе рискът е да плащат доста по-висока цена. Но пък казвате, че сега от 1 октомври голяма част от фирмите ще останат към досегашните си доставчици на ток, към електроразпределителните дружества, трите големи дружества, които обслужват и битовите клиенти. Но тези 9 месеца ще бъдат ли достатъчни според вас?
до юли 2020. Значи всеки един месец до 10-то число те могат да подадат, да се договорят и да подадат такава молба. Тоест имат доста възможности. Дали са достатъчни тези 9 месеца, това е фиксирана дата, краен срок, с който ние трябва да се справим. И всъщност по този начин отпада тази роля на регулатора, на КЕВР, да прави социална политика с цените. Виждате, че преди време имаше обратна миграция, когато цените на свободния пазар бяха доста високи. Голяма част от бизнеса, който беше излезнал на свободния пазар, се върна отново на регулирания. Сега обратно, цените на свободния пазар, поради намалената икономическа активност, спада в потреблението в резултат на COVID-кризата. Цените така се задържат благоприятни за клиента, за потребителите. Те са от порядъка на 50-60 лева на мегаватт-час. Докато референтната цена, която КЕВР е дала за този ценови период 2020-2021 е 90 лева. Виждате, че свободният пазар като че ли е по-изгоден за крайните потребители. Но това е за сега. Тенденцията е да се увеличава, да се връщат цените, така че тези рискове трябва да се претеглят между търговеца и малкото и средно предприятие, което излиза. Комисията за енергийно и водно регулиране предостави вариант на типов договор за сключване за тези услуги, за излизането на свободния пазар. Доколко е полезен този типов договор? Успяхте ли да го видите, да прецените неговите? Да, това е стандартен типов договор с правата, задълженията на двете страни. Там остава на цената, всъщност, да се договаря. Той е типов, не съдържа някакви такива рискове за самото малко и средно предприятие, което всъщност автоматично минава към съответното ЕРП. Въпросът е по-скоро за новите вече договори, които ще влязат в сила. И тук едно от улесненията, които се планира, е да създаде тази база данни с условията на отделните търговци. Те са около 130 на брой. Не всичките са активни, но да кажем около 100 търговеца ще предлагат тези услуги. Така че да се предварително да се запознае, да се информира малкото и средно предприятие с условията, тъй като условият не е само цената, която може да се предлага. Има различни условия, ще има различни оферти. И тук ще бъде трудността да се прецени всъщност кое е най-изгодното за фирмата. Рисковете на малкия шрифт възможни ли са? Разбира се, тук трябва да се следи и това, но главната цел на бизнеса ще бъде този, който излиза на свободния пазар, е да съобрази офертата с профила на неговото потребление, тъй като ще има различни условия. Дали този времеви условия на ползване на енергията, дали ще бъде в диапазон, дневна, нощна, работно, неработно време, дали ще се съпровожда с съответни енергийно спестяващи услуги, тъй като самата доставка на енергия може да върви и с такива услуги, намаляващи енергийното потребление, което в никакъв случай не е без значение, тъй наречените ESCO договори, договори с гарантиран резултат. Дали ще бъдат дългосрочни тези договори, тъй като в началото, поне аз очаквам, така стремежа на фирмите е да сключат дългосрочни договори на сравнително изгодни цени, съобразени с настоящите, които са добри, ниски. Но това увеличава риска за самия търговец, така че той ще се стреми част от този риск да прехвърли върху малкото и средно предприятие. Как може да стане това? Различни са вариантите. Един от вариантите е примерно с тъй наречените умни електромери. Когато клиента, малкото и средно предприятие, не иска да плаща този допълнителен риск, тази допълнителна премия от несигурност на търговеца, той може да се инсталира умен електромер почасово на база на реалните часови цени на електроенергията на борсата да плаща. Т.е. отпада една от компонентите, която повишава неговата цена. Но пък той трябва да направи това усилие, да внедри. Малко са тези умни електромери, които позволяват това. Но това е един вариант, в който се намалява риск и за двете страни. Така че този риск трябва да се претегля.
От една страна, тъй като търговеца всъщност с какво разполага? Той разполага с едно портфолио от фьючерси, закупени на близки пазари като дългосрочни инструменти, в същото време с количества, закупени от пазарите ден напред или в рамките на деня. Това портфолио той трябва така да го балансира, че да си сложи риска, да си сложи печалбата и в крайна сметка да го продаде на една достатъчно ниска цена, за да намери клиент. Освен либерализацията, която сега е в ход, предстои, говори се от поне 10 години, може би и малко по-малко, за либерализация на битовия пазар на електроенергия. Това е нещо, което все още предстои до 2025 година. Смятате ли, че това трябва да се случи максимално бързо или по-плавно? До 2025 година трябва да стане и това е вече крайната стъпка на либерализацията, тъй като ние нашият електроенергиен пазар сме го обявили за напълно либерализиран още 2007 година, но виждате, че доста време почти не е такъв. Всъщност основната така пречка, основното препятствие там е все още не готовата стратегия, която трябва да се приеме за защита на енергийно бедните. Тоест, освобождаването на цените винаги трябва да върви с една такава социална политика, така че да не се окажат някои от клиентите, нали, в невъзможност да плащат своите сметки. Това е така социалният аспект на този проблем за преминаване към свободния пазар, но това предстои. И по този начин ще отпаднат и всякакви обвинения за това, че с тока се провежда социална политика, с цената на тока, срещу което работодателските, бизнеса, организациите не са съгласни. Има си други инструменти за социална политика. Всяко нещо, всяка услуга трябва да струва толкова колкото е, което на различни етапи не отговаряше на реалната стойност на разходите, които се правят за отделните домакинства. За да няма обвинения, кой на кого плаща тока? Дали да. Бизнеса на битовите потребители или обратното? Да, че се прехвърля тежестта от едната група на другите. И всъщност това имаше и обратно последствие, че негативно последствие, че когато цената ти е под реалната, всъщност ти не правиш никакви усилия да минимизираш тази енергия, да пилееш, да я прехосваш, тъй като тя е евтина. И от друга гледна точка, пък от това имаха полза тези, които можеха да си плащат, тъй като те потребяваха повече енергия и оттам изгодата за тях беше по-голяма, така че имаше доста дефекти тези варианти за социално подпомагане чрез цената, по-ниска цена на тока за всички. Добре, благодаря ви за този разговор. Камен Колев, съветник на председателя на Българската стопанска камара в предаването Икономика и бизнес, така завършва първото издание през новия телевизионен сезон. Пишете ни на страницата ни във Facebook за темите, които смятате, че са важни и искате да гледате. Хубав ден!